Не можеше да го понесе, не искаше да вижда нищо повече. С последно отчаяно усилие затвори очи и пропъди виденията. Когато отново дойде на себе си, видя, че са вън, пред вилата, и Вортимер я държи в прегръдките си. Казах, че не ти е добре и че си тръгваме. Вивиан кимна. Обяснението беше напълно приемливо. Вортимер не биваше за нищо на света да разбере какво бе видяла тази нощ. Вивиан лежеше будна в прегръдките му. Бяха оставили капаците на прозореца полуотворени и тя следеше бавния ход на луната, която бе в третата си четвърт. Вивиан, Вивиан. Пръстите на Вортимер се плъзгаха нежно по гъстата й коса. Когато те видях за първи път, ти беше за мен богиня. Богиня беше и когато ми се отдаде. Когато те помолих да дойдеш с мен в Кантиум, бях зашеметен от щастие, вярвах, че ти ще ми донесеш победата. Но сега се безпокоя за просто смъртната жена. Той взе кичур коса и го поднесе към устните си. Омъжи се за мен, така ще бъдеш защитена, каквото и да се случи. Вивиан потръпна. Той бе осъден, смъртта го дебнеше и щеше да го настигне, ако не в следващата, то в последващата битка. Аз съм заклета жрица, вкопчи се в обичайния отговор, макар че сама не бе убедена вече в правотата на думите си. Нямам право да встъпвам в брак с никой мъж, освен в свещения ритуал, благословен от боговете на тази земя, но в очите на хората. Поде той, но тя го прекъсна, поставяйки пръст на устните му. Аз съм твоя държанка. Много добре знам какво говорят. И съм благодарна, че си толкова загрижен за мен. Но за да ме приеме твоето общество, църквата трябва да благослови съюза ни, а аз принадлежа на великата богиня. Не, скъпи мой, докато си жив, няма да имам нужда от друга защита, освен от твоята и нейната. Вортимер помълча известно време. После въздъхна. Тази сутрин получих вест, че Хенгист наближава Лондиниум. Не вярвам, че ще успее да превземе града, а ако не успее, той тръгне обратно през Кантиум и аз ще го причакам по пътя. Наближава голямото сражение, за което се готвя толкова отдавна. Вярвам в победата, но не забравям, че всеки път, когато влиза в бой, човек не може да е сигурен за собствения си живот. Дъхът изпря. Знаеше, че предстои голямо сражение, но не бе очаквала, че ще е толкова скоро. Когато събра сили да отговори, си наложи гласът и да не трепва. Ако загубиш битката, вярваш ли, че ще има място, където твоето име да ме закриля? Ако нещо се случи с теб, бих се върнала на Авалон, Авалон. Той отново въздъхна. Помня това място, но все повече ми се струва, че съм го сънувал. Ръката му се плъзна по-надолу и проследи нежната извивка на челото и бузата й, помилва нежната кожа на шията и се отпусна върху сърцето й. Прилича ми на теб, костите ти са като на птичка, мога да те пречупя с една ръка, но силата ти е несломима. О, Вивиан, обичаш ли ме поне малко? Тя се обърна безмълвно към него и го целуна. Едва когато той започна да бърше сълзите й, разбра, че плаче. Но и Вортимер вече нямаше думи, далеч по-красноречив бе говорът на телата им тази нощ. Вивиан сънува, че е отново на Авалон и наблюдава как майка й тъче. Но таванът на постройката, където стояха становете, бе много по-висок, самият стан бе гигантски и краищата на градите му се губеха в сенките. На него бе опънат пъстър килим. Вивиан погледна и видя, че по него се движат армии. Видя себе си като дете, редом с Талиезин под дъжда, и Тор, който се издигаше в далечината. Майка й продължаваше да тъче и образите по килима се изменяха и я водеха в миналото, отдавна потънало в мрака, по-надолу образите ставаха по-ясни. Вивиан видя танца на гигантите, видя себе си и Вортимер, и армии, все повече и повече армии, които прегазваха земята на шир и на длъж, и откъдето минеха, оставяха зад себе си пожари и реки от кръв. Майко, извика Вивиан. Какво правиш? Жената се обърна и Вивиан видя самата себе си. Тя бе тъкачката и тя стоеше отстрани и се наблюдаваше. Основата на тъканта е дело на боговете, проговори другата, но ние тъчем върху нея. Ти трябва да тъчеш мъдро и добре.
Гръмотевица разтърси земята и станът започна да се руши. Вивиан се опитваше да събере парчетата на килима, но те се изплъзваха от пръстите й. Някой я разтърсваше с все сила. Тя отвори очи и видя Вортимер. На вратата се тропаше саксонците. Саксонците отстъпват от Лондиниум. Господарю, събуди се. Вортимер отиде да отвори вратата, а Вивиан отново затвори очи. Точно тази новина бе очаквал той, но тя бе се молила отчаяно това да не се случи. Отново видя тъкачката от съня си и чу предупреждението й. Трябва да тъчеш мъдро и добре. Какво означаваше това? Мъжът, когато обичаше, потегляше срещу саксонците и тя не можеше да го спре. Какво би могла да стори? Вортимер вече навличаше трескаво дрехите си. Тя стана, прегърна го и притисна лице към гърдите му. Долови ускореното биене на сърцето му. Туниката му се плъзна на земята и той я притисна силно към себе си. Шумът пред вратата се усилваше. Той въздъхна и леко докосна с устни косите й. После много нежно се освободи от прегръдката й. Вортимер. Тя протегна ръце към него и той ги взе в своите. После посегна и помилва разплаканото й лице. Значи все пак ме обичаш. Гласът му трепереше, както те обичам аз. С Богом, любов моя. Той припаса туниката си и тръгна решително към вратата. Вивиан не помръдна. Чу щракването на резето след него. После рухна обратно на леглото, където още се виждаше отпечатъка от преплетените им тела и заплаката й, сякаш нямаше да престане до края на живота си. Все пак накрая сълзите й пресъхнаха. Вивиан лежеше, заслушана в мъртвата тишина. Изведнъж си каза, че все още е жрица. Защо бе прекарала толкова време в изучаване на магическото изкуство, ако не можеше да приложи познанията, за да спаси мъжа, когато обичаше? Още преди слънцето да се издигне в небето, Вивиан бе на път. Не срещна никакви пречки. Да следваш по петите на предваща армия бе доста сигурен начин да пътуваш безопасно, стига да имаш достатъчно храна със себе си. Беше проявила достатъчно здрав разум да се облече като момче, взе туниката на един от градинарите и оряза набързо дългите си коси. Достатъчно дълго време бе ходила с къса коса, затова сега не се дразнеше. После, докато порасне отново, ако се наложеше, винаги можеше да я крие с вуала си. Дори животното, което яздеше, не представляваше особено изкушение за мародерите, грозен и тромав скупен жребец, който се движеше прекалено бавно и не ставаше за боен кон. Но убедеше ли го веднъж да тръгне, успяваха да изминат немалки разстояния. Тази нощ тя спана открито, но толкова близо до войските на Вортимер, че отдалеч виждаше сиянието на лагерните им огньове. На другата утрин, не разпозната от никого, успя да се присламчи към лагерните готвачи и те я взеха за помощник в кухнята. На третия ден британският авангард срещна малък отряд саксонци. Завърза се сражение, а от пленниците разбраха, че Хендист се връща към старата си крепост на Танатос. Вортимер се надяваше да му пресече пътя, преди да успее да прекоси протока и да стигне до острова. Войските потеглиха на изток с най-голяма бързина. Тази нощ лагеруваха почти на крак, знаеха, че врагът може изобщо да не спре за почивка. Но ако човеците можеха да се напрягат пряко сили, конете трябваше да са отпочинали, за да може британската войска да запази едно от основните си предимства – конницата. Вивиан мръзнеше от хладния морски полъх, защото пътят ги водеше по край разлятото устие на Тамесис. Отчаяно и се искаше да бъде в прегръдките на Вортимер. Но по-добре щеше да бъде той да си мисли, че тя е на сигурно място в Доровенум. Беше легнала да си почине на едно малко възвишение, откъдето виждаше кожените стени на шатрата му. Молеше се и призоваваше в мрака всички богове за крилници на Британия, да укрепят ръката му и да съхранят тялото му. Британските войски потеглиха още на зазоряване. Когато слънцето се издигна високо в небето, тя вървяха отдавна. Движеха се много бързо и бяха оставили тиловите части да ги следват, както намерят за добре.
Вивиан проклинаше бавния си кон. Беше толкова тясно свързана с Вортимер, че веднага разбра, когато битката започна. Чуха шума от битката още преди да бяха видели каквото и да било. Конете свиваха уши, а постоянно сменящият посоката си вятър донасяше на пристъпил глушителния шум от сблъсъка. Напомняше на далечния рев на морските вълни, но морето бе далеч, най-близо до тях бе протокът, който разделяше Кантиум от Танатус, а и той бе прекалено плитък, за да може в него да се вдигат високи вълни. Това, което вятърът донасяше, беше шумът от сблъсъка на две армии. Бяха се срещнали на голямата равнина близо до протока. Зад тях се издигаха стените на Рутопие, голяма крепост, обърната гърбом към морския бряг. По това време на годината земята беше суха. Във въздуха се носеше ситен прах. Отгоре се виеха врани и грачеха в радостно очакване. Каруците внезапно спряха. Каруцарите следяха хода на битката и си сочеха нещо един други му. Коментираха някоя маневра, ако мислеха, че са я разбрали. Говореха тихо и напрегнато. Вивиан смушка коня си и излезе напред, за да вижда по-ясно. Първата атака бе разкъсала стената на саксонските щитоносци и сега по бойното поле противниците се сражаваха на групи, скупчени тук и там. От време на време конницата успяваше да се групира, за да нападне по-голяма група противникови войници, или пък разпилените саксонци се събираха и нападаха на свой ред. Толкова тежка бе битката долу, че когато хората зад нея започнаха да викат нещо, тя не им обърна внимание. Едва когато пред нея се появи някакъв брадат мъж, който посегна да сграбчи юздите на коня й, Вивиан осъзна, че част от саксонците са побегнали от поле сражението и се опитват да откраднат коне от тила, за да избягат с тях. Спаси я проклетият нрав на коня й. Той захапа злобно и с все сила нападателя, онзи прецени, че конят е далеч по-опасен от ездача си и се обърна с гръб, за да потърси друг кон. Фатална грешка, защото Вивиан бе извадила кинжала, за да се отбранява и в същия миг го забива врата му, почти без да съзнава какво върши. Саксонецът се свлече на земята и юздите на коня увиснаха свободно. Към тях вече тичаше нов нападател. Вивиан се вкопчи в гривата на коня си, а животното ритна саксонеца и препусна. Вивиан изобщо не се опитваше да го възпира с юздите, защото и собственият инстинкт подсказваше, че трябва да се спасяват с бягство. Когато конят най-сетне спря, спотънали в пяна хълбоци и едва дишащ, тя бе успяла да посъбере мислите си. Все още стискаше окървавения кинжал в ръка. Потръпна и понечи да го захвърли, но внезапно хрумване я възпря. Разполагаше с кръв от врага, нещо, което би и помогнало за магията, а самият кинжал и бе подарък от Вортимер, беше го носил, когато бил още момче. Тя обърна поглед към далечните поля, където още кипеше битката, постави окървавеното острие да легне в обърнатите и нагоре длани, и запя тихо. Вивиан пееше и заклинаше мечовете на британците, тъй те като острието в дланите и да отнемат живота на враговете им, заклинаше кръвта да изтича от раните на враговете, както бе изтекла от смъртоносната рана, която тя бе нанесла на саксонеца. Пееше и призоваваше духовете на земята, заклинаше тревата да се оплита в краката на нашествениците и да ги спъва, въздухът да ги души и водите да ги давят, за да се унищожи волята им да воюват. Сама не знаеше какво точно пее, защото песента я докара до транс. Духът е се изви като гарван над бойното поле. Веднага видя Вортимер, той си проправяше път като косач през телата на враговете и се насочваше към един гигант с посивяла брада и златен гирдан на шията. Гигантът размахваше огромна бойна брадва, сякаш беше перце. Гарванът се стрелна с крясък по край Вортимер и връхлетя върху противника му. Може би човекът бе по-чувствителен от бойните си другари, или тя действително присъстваше като призрак на бойното поле, защото видя, че следващият му удар не улучи целта и бойната ярост в очите му отстъпи място на съмнението. Осъден си, осъден, спасявай се, докато можеш. Изграчи гарванът,
закръжи около главата му и отлетя обратно към морето. Вортимер връхлетя върху саксонеца. Започнаха да разменят удари, но гигантът вече не нападаше, а се защитаваше. Мечът на ездача изсвистя и блесна като светкавица. Брадвата се издигна да го пресрещне, метал звънна в метал, ударът се отплесна, брадвата се плъзна по железните халки на ризницата, преряза горната част на бедрото на Вортимер и се заби в хълбука на коня му. Животното изцвили и залитна, свлече се на земята и притисна Вортимер под себе си в кълта, но вместо да се възползва от превъзходството си, варваринът изкрещя нещо на своя език и хукна да бяга. Половин дозина саксонски плоскодънни кораби бяха пристанали на брега. Останалите войни, като видяха бягството на водача си, го последваха. След минути единият боен кораб бе пълен с саксонци и вече се отделяше от брега. Тези, които не бяха го достигнали на време, пляскаха отчаяно във водата около него. Британците връхлетяха като хрътки върху им и водата стана кърваво червена. Вторият кораб, претоварен с бягащи варвари, се опита да потегли, но се движеше много тромаво. Вождът на саксонците стоеше пред третия кораб и сам задържаше нападателите, докато войните му се катереха един подир друг на борда зад него. Корабът се задвижи с общите им усилия и потегли към открито море. Само три кораба с саксонци оцеляха от тази страшна битка. Оцеляха и малцината, които бяха успели да преплуват протока до остров Танатос. Но британците окосиха кървава жътва на този ден. Вивиан се стрелкаше, все още като гарван, над купчините трупове и видя как войните изтеглиха тялото на водача си изпод мъртвия кон, видя как изправиха Вортимер на крака, видя и възторга му, изместил пълното изтощение, когато разбра, че са победили. Когато Вивиан дойде отново на себе си, видя, че лежи на земята. Незговорчивият икон кротко пощипваше трева наблизо. Тя се намръщи, защото мускулите на цялото тяло я боляха, сякаш не само духът, но и тялото й бе участвало в сражението. Изправи се, заби няколко пъти кинжала в земята, за да го почисти от кръвта, избърса го и го прибра в ножницата. Зашепна кротко на коня, хвалеше го, а той я гледаше подозрително, но най-накрая се умя да сграбчи юздите и се метна отново на гърба му. Едно от малкото неща, които бе взела със себе си от Дороверном, бе кожена торба с всичко необходимо за лекуване на рани. Знаеше колко потребна ще й бъде след битката. Когато конят на Вортимер го затисна под себе си, той сигурно бе пострадал. Тя удари хълбоците на животното с пети в желанието си да разбере какво става, колкото е възможно по-бързо. Докато успее да ги настигне, победителите бяха влезли в Рутопие. Макар и ранен, Вортимер не спираше да дава нареждания и тя не успяваше да се добере до него. Затова започна да превързва раните на други, които бяха в по-тежко от неговото състояние. През цялото време имаше чувството, че дори въздухът наоколо е натежал от история. Не напразно Хенгист бе избрал да се установи на Танатос. Тук бяха дверите на Британия. От малко войнишко укрепление, издигнато да охранява носа още по времето, когато Цезар за първи път стъпил в Британия, Рутопие се бе превърнал в голям град. Дълго време той бе и най-голямото пристанище на провинцията. Наблизо бе издигнат огромен монумент, за да подчертае значението на мястото, върху руините му сега се издигаше наблюдателна кула. Сега Клаузентум и Добрис бяха станали по-важни търговски пристанища, но стените на Рутопие и рововете около тях бяха напълно възстановени преди веки все още бяха в добро състояние.